Бойко Борисов представи своята идея за график, на 5-ти представя коалиционно споразумение на ГЕРБ, на 6-ти го дава на ПП и на 8-ти реално или ще се реши да има коалиционно споразумение, или се отива към избори. Вашето мнение, как би се струва, реалистичен ли е този график? Ще разбереме тогава дали са разбрали ПП, ДБ, къде са или са дечица в детска градина. Ако са разумни хора, политици сериозни, няма да хвърлят държавата в криза, ще си направят явна коалиция, за да няма нищо скрито и тъмно. След като видим какво ще правят, ние ще пресиме кое и как ще подкрепяме. Нали? Правителство да има за ДПС е важно. Значи държавата не трябва да хвърлена в криза, а за всичко друго, вече регулатори, с той ще се какво ще бъде, това са бъдещи преговори, които трябва да се водят. Но сериозните мъже трябва да седнат сериозно, сериозните партии да преговарят и да направят стабилно правителство. Това трябва да бъде в името на България. Партийните пристрастия и всякакви такива нажежавания трябва да се остават на страна, защото гледам вчера така премиера, който почти е в оставка, се изходи по неподходящ начин, нали, се направи на мъж. Нека си прибере това самочувствие. Той е просто един назначен премиер от парламента, да остави лидерите на партиите да преговарят и да не прави неща, които могат да бутнат България в криза. Не е сериозно за един премиер да казва това, да, това не, без да е прочел нещо. Нека се научи да чете, да гледа и мислях, че за тези 9 месеца е станал по-мъдър. Вчера не го видях. Това напротив. Изборите вариант ли са и на масата ли са като опция? Изборите винаги са вариант. Аз съм ви го казал. За ДПС това е чудесен вариант. 2-1. Ние сме готови за избори, но не е добре за държавата. Ние трябва да мислиме за хората, какво се случва с тях при тези трусове. Видяхте какво беше през тези години. Това не е добре за държавата. За ДПС е важен държавният интерес и хората. След това слагаме на второ място партийния си интерес. Нека го направят и другите, да бъдат като ДПС и да мислят за България. Благодаря ви.